Nasıl çıkıyor? Outlast. Dobra, już w Outlast. Constante, cara. Ah, qual é a gráfica? Questo c'è un tratto di corridoio. Şu an Tak, kurde.
Так, фильм. Some girl. Поспокойно, брат, поспокойно. Не, тук се появи нещо. Фотоапарата ли? Взимай го. Това да. Значи по направен път.
пускаме. Добре, драги зрители, това ще беше всичко за Outlast. Едно. Споделете това в коментарите, какво искате да има още един епизод на Telegram.